Мамо, писта ми от това тъпо и гадно училище, бе! Чакай малко, бе. Днеска започна училище и почна да ми се оплакваш вече. Ми как да не ти се оплаквам? Първо съм с една и съща тъпа гадна раница. Второ ми пистава да гледам моите съученици. Трето, учителката ми, наш как ме гледа с едно. Сега ти ще страдаш тази година. Стигай ти говори глупости. Училището е хубаво нещо. Не е хубаво нещо. Пишат ти двойки. Пишат ти забележки. Викат майките, родителите. И им се оплакват и им казват, децата са такива. Децата са лоши. Децата не струват. Мразя училището. Не искам повече никога да хода на училище. Абе, я млъквай, бе. И отивай си стаята веднага, бе. Наказа си без компютър цял месец. Мразете, бати тъпото училище. Ще ми се оплаква той. Само се оплаква. Оплаквач. Това не е хубаво, това не е хубаво. Добре, че аз не съм такава. Утре съм на работа. Как не ми се хуи.